Bravo Veronica. Bravo. Chi si nasce? Bravo. Chievi? Браво. Естер чака смешно на главата и браво. Но след това име е малко като копче. Браво. Сещате ли се кой може да е това? По-гуските играят малки лунички. От них се широко и открито. Мале, ти даже не изусти му почи. Тези деца са толкова умни, даже на Исуски научиха. Десет нощня носише огромни обувки. Седемнайсета и беше ка подарък от баща. Досещате ли се вече леко? Да. Айде да продължаваме. Той искаше пръстите да растат на поля, да, точно така. 13 имаше един